Неврокопски ансамбъл за народни песни и танци от град Гоце Делчев е създаден през 1946 година и е първият ансамбъл в България. Това е първия опит да се съберат заедно музиканти като оркестър, певци като хоров състав впоследствие и танцов състав. Това е вече ансамбловият начин на сценично представяне на фолклора. Състава включва народните инструменти кавал, гайда, тамбура, кеменче, кемене. По-късно излиза от състава на ансамбъла и се включват вече и чело, тамбура, бас, за да може да попълни инструментариума, за да изпълнява по-усъвършенствани композиции. Хоровия състав в първите години изпълнявал изцяло фолклорни образци. Като ръководител, когато става на хоровия състав и на ансамбъла Златко Коцев, той постави първата фолклорна тригласна песен, като и се усъвършенстват и първоначалните танцови образци, развиване на фигури, минаване от и развиване на основна тема в голям цялостен концерт, построен на фолклорна основа. Носиите изключително пъстри, изключително многобройни. Това е едно огромно богатство на Неврокопския край, което е резултат на беженския период от различни краища на Беломорието и всички са идвали със своите песни, със своите танци, със своите инструментални мелодии, със своите инструменти и естествено с своите характерни носии, с изключително характерните за селата, от които идват шевици, тъкани, песни, които в последствие са селектирани много внимателно, за да могат да влезнат в програмите на Неврокопския ансамбъл. И това фолклорно богатство е изключителна гордост за целия Неврокопски регион. Репертуара към момента, това е един изключително богат репертуар от всички фолклорни области, песни, танци и постановки, и мотото на ансамбъла е от самото начало, от основателите, да издирва, да съхранява, сценично да претворява и да популяризира фолклора на Неврокопския край.